Здравейте на всички! Аз ще имам съвсем мимолетно участие, запълвайки дупката между Мира и господин Чуклев. Току-що заключиха вратата. В този смисъл следващия половин час сте обречени да останете в тази зала. И противно на предишните ни срещи, когато сме говорили много повече фокусирани върху бъдещето, днес изненадващо разказът ни ще е по-скоро в минало време. На времето Августин Аврелий е казал, че времето едва съществува, защото миналото вече не съществува, а бъдещето още не съществува. И този преход от безплътното настояще към бъдещето понякога е мъчителен, понякога е труден, понякога е пълен с болки, с страхове, с предразсъдъци. Дори има такова нещо като футурофобия, като страх от бъдещето. Докъде ще доведе развитието ни, какво ни готви бъдещето, колко несигурен е утрешния ден. И няма да започна с скорошни страхове. Ако провокирате паметта си, със сигурност ще сетите за такива. Последният страх от преди няколко години беше да не ни чипират, когато ни вакцинират. Предпоследния беше около 2016-2017 година, дали няма да изнесат децата ни в Норвегия с влак. Имаше още един, преди 10 години преди това. Дали при влизането в Европейския съюз ще забранят шкембе чорбата и домашната ракия, което за всички почитатели на тези продукти беше изключително плашеща перспектива. Но ще я върна малко по-назад. Знаете ли какво се случва след края на средновековието и началото на новото време, когато в Европа се възстановява обичая хората да се къпят? Много уважавани лекари са казали, че това не е добра практика. И се отварят порите на тялото и в тялото може да влезе зараза, по всяка вероятност чума. Когато се появява книгопечатането през 15 век, много сериозни мислители са оплашени, че поради наличие на печатни книги хората ще оглупеят, защото ще престанат да учат наизуст. Когато братята Монголфиер дигат първия балон с нагорещен въздух, селяните отдолу са ги замерили с вили, защото това е летящ демон. Когато се появява кафето в Европа, в Великобритания е имало опити да бъде забранено, защото, цитирам, разваляло добрите нрави и водило до политически интриги. Когато Стивенсън изобретява първия локомотив и скоро след това имаме влак, много сериозни лекари са твърдяли, че такива скорости над 30 км в час със сигурност ще увредят човешкото тяло. Имало проблеми за утробата на жените и очите щяли да излезат от орбитите. Това не е чак толкова отдавна. Когато се появява електричеството, имаме първите електрифицирани домове. Много хора са притеснявали да спят в електрифициран дом, защото, цитирам, електричеството се спуска по въздуха и може да причини инфаркт. А знаете ли какво е bicycle face? Когато започват първите дами около 19 век да карат велосипеди, имало сериозно опасение, че ще се появи такава болест, bicycle face, която ще доведе до трайни патологични промени в лицето вследствие на карането на велосипед. Нищо ново. Самият преход от настоящето към бъдещето е пълен с предразсъдъци. И не ме разбирайте криво. Аз по никакъв начин не твърдя, че бъдещето ни не е свързано с рискове. Рискове има много. И човечеството, цивилизацията, демокрациите по света са заплашени от много опасности. Средата за сигурност е влошена.
обществата ни, особено в демократични държави, са силно фрагментирани. Промените в климата, замърсяването на околната среда. Политическите ни системи не отговарят на изискванията на обществата и на икономиките ни. Това са рискове, с които трябва да се борим и трябва да ги управляваме в бъдещето. Но приемането на еврото не е сред тези рискове. Не е сред тези рискове. И тук ще ви дам пак исторически най-силният аргумент. Спомните ли си за германската марка? Хайде да видим как е изглеждала германската марка преди Германия да се откаже от нея и да приеме еврото. 95 милиарда долара валутен резерв. Втората валута в света. Третата икономика. Най-солидната централна банка. Еталон за консервативно управление на валутата. Еталон в целия свят. Според 60% от германците, едно проучване правено от 90-те години, германската марка е повече символ на Германия, отколкото флага. И Германия се отказва от този еталон, германската марка, за да приеме еврото. Обръщам внимание, малко преди това, средата на 90-те години, германската марка, особено в Източна Европа, беше фактически втората официална валута. Защо, уважаеми колеги? Заради доверието. Да си силен не означава да си сам. Точно обратното. Да си силен не означава да си сам. И да кажеш, че не искаш еврото, защото не било българско, звучи точно като да откажеш да ползваш антибиотик, понеже е произведен в Швейцария. Аз вярвам, че бъдещето може да бъде по-добро, също като връщането на традицията хората да се къпят след края на средновековието.